мой. Така, това не ми е от Есенс, това не ми е от Есенс. Но това не ми е, обаче иска да ви го кажа. Това, между другото, е най-ефтиния, който видях там на Лилито, защото бяха по 20, по 40, този беше 15 лева. Първото нещо, което барах на Есенс, то го знаете вече от другите ми клипове, но е това, също го знаете, но вече ми е от 100 години и се блестил, но има още. Нивея. Добре, това ми е новия коректор, който по-там имам посъветуван. Не знам дали са е тук, ама ето, под-на мен. Танка. Аз ще да ви покажа другия ми коректор по-светлия, така че... Ето го по-светля ми. Сега ще... Ето го по-светля. Той е по-светля от кожата ми. Че има много малко време, пък имам още малко, да е. Пък това е точно като цвета ми. А пък това е цвят бронзър. То се казва бронзър и е цвят бронзър. Така. А пък това си е гланс, като хората. Това ми е пудрата от Есенс. Имам, тази най-великата спирала на света. Хора, купете си я. Не знам, много хубаво прави виждате. Миглите. Да, миглите. И друго мисля, че няма в Есенс. Това е всичко. Да, не са много неща.